Ето го крайният резултат. Получи се много вкусно, затова ви пускам рецептата. Добър вечер! Приготвям руло от бутър тесто с плънка от лук, гъби и бекон и яйце. Плънката ще си я задуша предварително. Всичко да е полуготово. Ще използвам 3 яйца, като на едното яйце ще си отделя жълтъка, за да може да намажа отгоре. Сол ще си сложа тук при яйцата. Това ще е за цялата плънка солта тук, защото и бекона, нали, е леко солен. Това е бекона, който ще използвам. Той е нарязан предварително. 200 грама е. Пушен бекон. Слагам си мазнина. Мазнината ми загря. Слагам лука да се пържи. Лукът вече се задуши. Ще сложа бекон. Черно пиперче. Стигам от толкова на бекона, слагам гъбите. Малко копър. Слагам и малко чубрица. Тук ще се забавим може би 10 на минути, докато извари водата както трябва. Не трябва да има никаква вода, за да не попие после в тестото. И сега ще сложа яйцата. Направо спрях котлона. Махам плънката. И сега първо ще си отрежа хартия за печене, за да мога после да го преместя по-лесно в тавата. Значи оставям си точно 5 пръста в средата. Крайчетата изрязвам на лентички под наклон. Тук трябва да напълним по средата плънката. Значи сега фащаме и ги кръстосваме. Сега като ида по-нагоре, може би ще виждате по-добре. Двете крайчета, така и така. Така и така. Тук притискам крайчетата да не излезе плънката. Сега ще си намажем отгоре с жълтък, в който ще сложа няколко капки олио. Оп! Айде! Стигам от толкова, слагам го да се пече на 180 градуса. Фурната ми е с вентилатор.